Атракционно влакче с ретро-дизелов локомотив ще вози туристи от Перперикон до Татул. Атракционно влакче с ретро-дизелов локомотив ще вози туристи от Перперикон до Татул. Това може да се случи още през следващия сезон. Любителите на железниците ще имат възможност да пътуват с влакчето между Момчилград и Перперек. От двете ЖП гари гостите от страната и чужбина ще достигат до Татул и Перперикон с автобуси. За някои идеята вероятно е доста екстравагантна, но за хората от Сдружение Български локомотивен форум това не е така. Те са открили два ретро-локомотива тук в Кърджали и след реставрация се предвижда да бъдат ползвани за атракционни цели. Репортаж на Лиляна Любенова и Валентин Добрев. Младите ентусиасти от Сдружение Български локомотивен форум са обединени от идеята за издирване, запазване, възстановяване и експлоатация на малки локомотивчета, използвани през 60-те и 70-те години на 20 век от БДЖ и индустрията. Всичко започва преди няколко месеца и търсенето на такъв екземпляр ги довежда в Кърджали. В двора на предприятие Горупсо представителите на Сдружението откриват дизелово локомотивче от серията 6419. Старата машина е спряна от движение преди повече от 10 години. Това е единственият такъв локомотив в страната, автентичен на външен вид, с запазено вътрешно оборудване и оригинален пулт. Самата идея за 6419 е локомотивът, след като ни бе предаден, да бъде възстановен и експлоатиран от Сдружението с вече посочените атракционни и увеселителни цели. Серия 64 в началото на интервюто казах, има два представителя, като единственият напълно запазен, това е този локомотив 6419. Другия се намира в Стара Загора, но той няма възможност да участва като представител на историческия подвижен състав, тъй като има модификации и по външната част, по коша. Горупсо Кърджали е предоставил безвъзмездно локомотивчето на Сдружение Български локомотивен форум за реставрация и за използване с атракционни туристически цели. Първо обаче ретро-дизеловото локомотивче 6419 ще бъде цялостно ремонтирано в Дряново. В ловно-цинковия комплекс представителите на Сдружението откриват и локомотив от серия 66, който и сега се използва за маневри и при ремонти в завода. Заради малката мощност, под 500 конски сили, този вид локомотиви от 1986 година са причислени вече към влекачите. Това е следващата конструкция от този тип локомотиви. По заводско значение се води ФАЛ-22. Това е с малко по-голяма мощност, 220 конски сили, в сравнение с 64-та, която е 180. Реставрацията на този локомотив ще започне след като бъде подписано официално споразумение с ОЦК, казва Марио Евстатиев. Именно този локомотив ще бъде използван за атракционни цели в района на Кърджали. Проблем обаче представлява липсата на спонсори. За досегашните реставрации представителите на Сдружението са влагали собствени средства. Ремонтът ще струва около 10 000 лева. Самият превоз на локомотива обаче струва повече, около 18 000 лева.